Ich kann Ihnen aus unserer bayerischen und deutschen Sicht nur zustimmen, dass Баварска и от германска гледна точка аз мога само да се съгласи с това, което казахте, че ефикасността на охраняването на гръцката граница не е достатъчно. Там има много да се желае и това включва не само търговията с оръжие, но също и настоящата бежанска криза. И тук е мястото аз да благодаря на нашите домакини, защото по наше виждане България изпълнява много добре своите ангажименти по отношение на своята респективно външна граница на Европа и осъществява много ефикасна защита на границата. Ако Гърция продължи да не изпълнява своите задължения по ефикасно защитаване на границата, което според нас, за съжаление, в момента е така, то може да се принудим тя да не, тъй като тя е член на Шенген и в последно време изискванията са много засилени по отношение на опазването на границите на страните в шенгенското пространство, то може да се наложи Гърция да излезе от Шенген. Es ist nicht das Ziel Bayerns oder Deutschlands, Bulgarien oder Mazedonien zu einem Stauraum für Flüchtlinge zu machen. Не е цел нито на Бавария, нито на Германия да превърне България и Македония в един вид чакалня за бежанците. Klar ist, dass Deutschland факт е, че целта на Германия е да се опита по всякакъв начин да намали броят на прииждащите бежанци в страната ни и това да стане наистина рязко и трайно, защото не сме в състояние да поемаме още 1 милион бежанци през тази година. За тази цел и днес в момента се провеждат разговори между представители на федералното правителство и представители на турското правителство с идеята, с желанието, ако може още на турска територия да се прекъсне потока на тези бежанци, т.е. те да не напускат турската държава. Und gleichzeitig wird Deutschland, и същевременно Германия да заяви ясно и категорично, че не е в състояние, че не може да поеме такъв голям брой бежанци, като през изминалата година. Като целта ни е това наше послание, тази наша категоричност да достигне и до страните, от които идват самите бежанци, което се надяваме да даде съответно своя резултат, защото за всички е ясно, че тези бежанци не искат да дойдат в България или в Македония. За всички почти целта е Германия.